Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли! Аз съм OutcastBG. Днес правим нещо малко по-различно. Както виждате, влог от едно така много интересно място. Днес сме на кастинг за Survivor и моята задача е да ви покажа през какво съм преминал, да ви разкажа малко повече за кастинга и да разберете от първо лице, от мен, какво съм преживял, моето мнение за кастинга, какво ми се харесало, какво не ми е харесало. Затова останете с това видео. Накрая, след като ви покажа някои от кадрите, ще ви обясня малко по-надълго и нашироко въпросите, какво точно са ме питали, как точно е преминал кастинга, какво ми е харесало. Така че останете с този клип. You better be ready. It's coming for you. The fire is burning. And when this is through, one soul will survive. Закъсняваме. Естествено, както да не. Кажи главния виновник за закъснение. Yes. Как се чувстваш? Добре, спокойно. Кажи къде отиваш? Survivor casting. За първи път. А ще влезеш ли в Survivor? Еми, сигурно с рано или късно. Може и да не е сега, но пък може и да е сега, не знам ти какво мислиш. Мисля, че не знам какво ще правя, ако отидеш. Притеснява ли те нещо относно кастинга? Не, нещо. Нищо не те притеснява? Притеснява, но не знам, нищо не ме притеснява. Снимките по-бански? Не, с това папулонско тяло има ли защо да ме притесняват по-бански? Не. По-скоро те трябва да се притесняват. Уверен ли си преди как кастинга? Да! Между другото съм доста спокоен, не се притеснявам за нищо, тъй като според мен, когато човек идва на такива места, трябва да е максимално естествен и общо взето да си казва нещата, както са, дори да не лъже. Когато си на кастинг, според мен най-лошото нещо, което можеш да правиш, е да лъжеш и да се опитваш да заблуждаваш хората. Така че бих казал, че съм спокоен, да. Супер, пожелавам ти успех тогава. Благодаря ти, благодаря ти. Единствено ме притеснява дали евентуално някой няма ме познае и да си помисля, че съм супер стратегически играч, но и за това имам отговор. Ще разберете малко по-късно, ако ме питат, разбира се, какъв е моят отговор на това и как мога да леко така да им кажа нещата както си, защото аз имам една стратегия как бих играл Survivor, но ще разберете малко по-нататък. Супер! Доста интересно беше, много има за разказване. Даже беше един час, обаче дори беше супер малко, като цяло не може да се кажеш доста. Ние бяхме 5 човека. И супер интересно, вълнуващо. Много, много точно както се представя като един такъв кастинг. Чисто и така социален елемент имаше, много интересно. Останете с видеото, ще видите много, много подробно какви въпроси задаваха. Какво е мнението ми за хората вътре, защото имам много така силни мнения спрямо някои от участниците, които бяха с мене. Беше ли готино? Забавно ли беше? Да, определено беше много готино, много различно и така доста вълнуващо. Изненадаха ли те с нещо? Имаше ли неочаквани въпроси за теб? Не. По-скоро не ме изненадаха с нищо, по-скоро ме изненадаха, че наистина хората, които бяха от журито, наистина гледаха много детайлно на абсолютно всяко нещо. Къде гледаш, какво правиш, как се държиш, как реагираш на когато останалите говорят. И смятам, че може би ще съберат един интересен каст. Надявам се да е интересен, надявам се да не гледаме само Сира, защото ще ви кажа, имаше един от потенциално много сирджийските играчи, един потенциален Пейо от предния сезон. Така че да, но така изненадан съм приятно от професионализма. Добре, това е което ти е харесало. Има ли нещо, което не ти хареса? Което не ми хареса, на първо време не бих казал. В смисъл, беше окей. И
последен въпрос. Очакваш ли да ти се обадят? Сигурност. Ако не ми се обадят, много ще се очуда. Добре. Чувстваш се уверен? Ми, да, като цяло. Въпреки че, честно казано, и други имаше, които много така интересно говориха. А и смятам, че зависи какво търсят. Защото, пак казвам, имаше един играч, който потенциално няма да спре да говори. Ще е конфликтен, ще влиза в разпри с останалите, което може би ще е интересно от зрителска гледна точка. Зависи не си на те какво търсят, но имаше и да, хора, които така мислеха много, даже едно така момче на 19 години, доста така разумно мисли, като за 19 години, чисто стратегически, набеляза си мен, вкара в коалицията неговата, което ми хареса. Така че зависи какво търсят, но да, очаквам, че поне аз както се отворих, бях спокоен. Днес ще ви разкажа моите лични преживявания на кастинга за Survivor 2023 и надявам се, че ще ви бъде интересно да чуете и да минете през това, което аз преминах. На първо място, няколко седмици след като се обяви кастинга, наистина аз реших да кандидатствам, да си пусна наистина въпросника, да си направя видео. Разбира се, отделих достатъчно време да се подготвя за всеки въпрос, да напиша достатъчно изчерпателно отговор. И най-вече видеото. За мен видеото е едно от най-важните неща, които трябва да подготвите, защото това е първото нещо, което хората виждат за вас. И е много-много важно да е обмислено, да имате идея какво точно искате да покажете с това видео. Смятам, че специално при мен бяха окей нещата. И разбира се, обадиха ми се, поканиха ме на кастинг. Кастингите бяха петък, събота и неделя. И по един час, разбира се, на всеки. Като много интересно, този път кастинга беше много по-различен, много интересен. Беше в група от хора. Било то 2, 3, 4, 5. Нашата група бяхме 6 човека. Нещо, което е супер интересно, много ми хареса този формат на кастинг. Не просто ти да си срещу журито и да те оценява тебе и да те разпитват, ами ти си в група и показваш своите социални умения. Страхотна идея, много, много ми хареса. Когато ми се обадиха, казаха ми, че разбира се, съвсем традиционно, трябва да съм без грим, евентуално трябва да си имам подготвен бански, защото правят снимки и така нататък. И разбира се, в деня и часа на уговореното място, един голям хотел в София, разбира се, аз отидах и много, много интересно беше, че през цялото време така имаше хора там, идващи, прииждащи, хора с тяхните близки, които ги придружаваха. И моята група се оказа, че бяхме 6 човека. Изключително интересна група лично за мене, защото всеки един от тази група беше доста различен. На практика имахме един човек, който беше около 36-35 годишен някъде. Една жена на около същата възраст. Едно младо момче на 19 години. Аз, разбира се. И още двама човека, единия беше на около 30 на години и малко по-голям участник на около 43-4. Като доста интересно наистина накараха ни да седнем на едни столове, имахме микрофон, на който всеки един от нас поред му се даде думата, можеше да се представи, да каже кой е, откъде е, какви са нещата, които го мотивират да се яви на този кастинг, защо е там и като цяло да просто да разкаже някакви неща от живота си. Направи впечатление, че между другото останалите се бяха подготвили с тази встъпителна реч и аз честно казано много до голяма част импровизирах, нямах подготовка за това нещо, по-скоро очаквах да ни се даде време за интеракция един с друг и по-скоро въпроси от журито, но останалите, примерно, да кажем, взимаха около 4-5 минути за тяхното встъпително представяне и неща, които да кажат, защото те казваха много интересни неща, примерно какво са тренирали, какво искат да постигнат от живота си, дори някакви такива много интересни истории от живота, което много ми хареса, между другото. Браво, наистина адмирации, че се бяха подготвили всички с нещо интересно, с някаква като интересна история. Разбира се, аз също споделих някакви неща от живота си, възгледи мои за живота, аз лично как виждам играта, как виждам живота, затова че, примерно за мен едно от най-важните неща е, че човек трябва да се научи да се наслаждава на живота си. И аз не случайно правя този канал, защото чрез него аз се наслаждавам на това, което преживявам в всички тези реалити предавания, в нещата, които ме интересуват, които споделям с вас. Радвам се, че ви е интересно, разбира се. И
Ако ви е харесва, може да се абонирате, да коментирате. Ще ми е интересно, между другото, ако вие сте били на кастинг, как е минал вашия кастинг, да споделите долу в коментарите. И разбира се, както казах, аз успях да импровизирам. Между другото, още трябва да ви кажа едно много интересно нещо, че още преди да влезем вътре, аз започнах много сериозно да се оглеждам и да ми прави впечатление кой какъв е. Защото, честно да ви кажа, първото впечатление, да, понякога лъже, но много често ние знаем тази поговорка, че по външността посрещаш. Да, ти ще опознаеш тези хора, но външността е едно от първите неща, които ти забелязваш. И примерно направиха ми впечатление някои неща. Едно от момчетата беше много, много отворен към останалите. Веднага дойде при мен, запознахме се, така обменихме си няколко така реплики, много интересно. Направим впечатление, това е един социален човек, отворен към останалите. Смятам, че такива типажи хора могат да имат много добър успех в Survivor. И веднага си казах, ето този човек ще играе една хубава, интересна игра. И веднага, примерно в моето съзнание, да, аз бих играл с него. След това, примерно виждам едно момче, което не говори. Стои така много сериозен, не мърда, не е отпуснат. Много е важно и разбира се езика на тялото да забелязваме. Личе си, че е напрегнат и леко, че е по-интровертен. Това, разбира се, не е лошо, защото пък той има много други качества, но това е първото впечатление. Докато, примерно, така по-възрастният мъж ми направи впечатление, пък обратното. Супер уверен беше, супер нахакан, говореше, вървеше си, наистина с самочувствие, което също говори много неща. И вече, когато успявах да чуя всеки един от тях, мнението ми се затвърждаваше или променяше, между другото. И е много интересно, точно аз затова харесах този формат на кастинга, защото ти тестваш себе си, тестваш своите умения да преценяш хората и евентуално на първата реакция, първоначално да си съставиш едно мнение и евентуално с кой би се разбирал и с кой не би се разбирал на острова, евентуално ако отидеш. Сега не знам точно как ще вкарват хората, дали са от групи няколко човека или само един от група, но това е много ценно. Разбира се, всеки представи себе си и след това започна още по-интересна част, в което хората, които между другото бяха двама човека, основни двама човека от Турция, които бяха хората, които на практика водеха разговора, които правеха коментари, които задаваха въпроси, питаха те неща и между другото те супер много забелязваха детайлите. Не само езика на тялото, ами, примерно, как гледаш, как се държиш, какви са твоите жестове, мимиките на останалите. Няколко пъти те задаваха въпроси, свързани с държанието на останалите, докато някой от нас говореше. Примерно, една от на жените я попитаха точно това. Не ти ли е интересно другите какво имат да кажат, защото ти блуждаеш, едва ли не ти е скучно, докато другите говорят и тя, между другото, това много ме очуди. Тя директно си каза, ами да, мен не ме интересува другите какво имат да кажат, нека си казват каквото искат. Това, аз между другото, преди да го кажа това нещо, аз бях готов да кажа да, аз бих играл и с нея. Но веднага от този момент нататък усетих, че тя е по-дръпната, тя е по-студена и много трудно, примерно, бих пробил при нея. Докато при останалите доста по-лесно би било, с изключение, разбира се, на последния мъж. Той се оказа изключително интересен персонаж. Смятам, че евентуално има шанс да влезе, ако продукцията си търсят такива леко по-конфликтни хора, защото на няколко ситуации аз го усетих как наистина той има голямо его, нещо, което е много опасно за игра като Survivor, и самото жури, психолозите, които бяха турците, те го провокираха на няколко пъти. Те му казаха, ами, добре, виждаме, че ти, нали, уверен си в себе си и така нататък, но евентуално можеш да бъдеш конфликтен, на което той се стъписа и веднага започна да ги убеждава как това не е така, което още повече затвърди тезата, че той е конфликтен. И те, смятам, че точно това се опитаха да го предизвикат, да видят реакцията в него. Много интересно, примерно на едното от момчетата, то беше младо, 19 годишно момче, все още е студент, много млад и зелен, но с хъс за играта, много добро впечатление ми направи.
те много му зададаха въпроса, ти така като най-малък, не се ли притесняваш, че веднага ще те набележат да те гонят за това, че ти си 19 годишен? На което за мен отговор му не беше много, много добър, защото той едва ли не каза, че по-скоро би си замълчал, не би ги конфронтирал. Смятам, че те тогава търсеха реакция от него, да видят какво той би казал. Примерно, аз съм го казал много пъти. 19 годишен, перфектна позиция да бъдеш в Survivor. Всеки те подценява, всеки се казва, то малкия, ние не можем да разчитаме на него, но точно тогава ти можеш да ги изненадаш и да стигнеш много по-напред в играта с това нещо. И тези скрити качества, които имаш, когато другите ги видят, те започват да ти се възхищават, защото те не са очаквали това от тебе, и когато го видят, и те си казват, вау, той наистина се справя много добре. Докато ако си с големите претенции, с голямото его, с наистина големите очаквания, изведнъж се провалиш, другите хора започват малко или много да им падаш в очите и си казват, ей, то слаб е. Но, така, имаше и още хора, разбира се, не бяха само двамата турци, имаше преводачи, имаше човек, който е фотограф, имаше човек на камерата и, разбира се, имаше и хора от BTV, жени. Много интересно, разбира се, но пак казвам, основно разговорът се водеше от двамата турци, мъж и жена, които наистина личеше си, че имат опит с Survivor, правили са такива кастинги много, знаеха много какво да питат, къде да ударят, и това много ми хареса наистина, че провокираха. Просто това е интересното на тази игра. И така, аз единствено останах леко разочарован от отговорите на другите, защото примерно първото момче, това, което го питаха, е да кажем с кой примерно би се разбирал, с кой евентуално не би се разбирал. Да, той даде отговор на първото, но на първия въпрос, но след това някакси не даде точен отговор, защото опитваше се да го избегне. Казваше, той е твърде рано, трябва да се опознаем, трябва да се даде шанс на всички, докато аз смятам, че те там търсят да видят колко си интересен. Те не искат такива заучени отговори. Да, факт, когато влезеш в играта, ти може да бъдеш наистина такъв, да си по-лежерен, по-спокоен, да не тръгваш наистина на контра, но на този кастинг смятам, че те искат да видят точно това, как ти би играл, кой би махнал, дали си интересен участник, дали си склонен да правиш наистина ходове, и то големи ходове. Докато той така не го показа достатъчно. Разбира се, има го и другото нещо, което аз си го мислех. Пак от друга страна, ако случайно ти влезеш в играта и някой от тази твоя група влезе, ако ти си играеш твърде агресивно на този кастинг, той, когато сте там, веднага ще разкаже на другите, ще каже, той е супер агресивен, супер иска да гони всички, да прави интриги, което може наистина да ти прецака играта. Отделно, ако ти се скараш с някой на кастинга, това също е изключително лошо. Но все пак трябва да има един баланс. На мен, между другото, ми зададаха един интересен въпрос, но леко останах разочарован от това, че не ме питаха с кой бих се коалирал, защото аз вече си имах подготвени трима човека, три момчета, които да кажа и да обясна защо бих играл с тях, защо не бих играл с останалите. Това, което ме питаха, беше какво бих направил, ако имам избор между три кутии. Едната кутия има луксозни принадлежности, примерно паста за зъби, четка, шампуани, сапуни и така нататък. Във втората кутия има храна, в третата кутия има писмо, снимки, видео и така нататък от къщи, от близките ти. И аз трябва да взема решение само за себе си, не за цялото племе, и да взема една от тези три кутии. Сега, разбира се, опитах се да помисля, но обикновено, когато си на кастинг, на изпитване, на изпит и така нататък, не трябва да мислиш прекалено много. Трябва да имаш бърза мисъл. Като цяло, това, което аз отговорих, беше, че аз бих избрал третата кутия, защото според мен, когато избереш третата кутия, ти, освен че получаваш, нали, писма, информация за реалния живот и така нататък, това може да те мотивира тебе в играта. Защото сме виждали, да кажем, един от най-големите примери, Джереми Колинс в американския Survivor, който неговата мотивация беше семейството му, беше жена му, децата му, той играеше за тях. Тони също, един от хората, които играе за семейството си. И аз смятам, че наистина семейството е един
голям катализатор в една такава игра, точно когато си в най-трудната си фаза да ти даде цели. Така че това беше моят отговор. Разбира се, казах, че втората кутия също е много важна. Храната, особено аз, така като човек, който е много-много неподготвен за глада, това може би ще ми е една от най-трудните неща, но това е, че когато издеш храната, тя ще ти даде сили за малко време, докато третата кутия ще ти даде сили за по-дълго. Разбира се, първата кутия в никакъв случай не бих я взел, това им го казах. Сега, какъв извод евентуално може да се направили те? Че съм твърде сантиментален, че едва ли не мога без семейството си. Но това е едно от нещата, разбира се, които ме питаха. Какво ще правя, нали, ще ми липсват ли? Разбира се, казах, че ще ми липсват, но все пак аз съм влезнал да играя Survivor и това по-скоро ще ме мотивира, не натъжи, защото те едва ли не казаха, ами ако ти видиш всички тези неща, ти ще искаш да се прибереш вкъщи, ще станеш тъжен и така нататък, докато аз мисля точно обратното, че човек така се мотивира и става по-силен в играта. Аз, разбира се, това им го обясних. Смятам, че беше интересен въпроса, но някакси малко повече ми се искаше да ме питат за коалиции, но може би по-добре, че не ме попитаха, тъй като аз вече си бях съставил мнение за последния участник, който беше 40 и няколко годишния мъж, който беше доста по-агресивен, но веднага щях да набележа него и да кажа, че веднага бих изгонил него, защото за мен той е твърде конфликтен, твърде самоуверен, има голямо его, което ще спира племето ни. И евентуално той няма да мисли за групата, защото той е на един от въпросите, с които му зададаха. Той започна да отговаря как сам е постигнал нещата, как ако искаш да се справиш, трябва да си сам и така нататък. А в тази игра ти не трябва да си сам, имаш племе, с което вие трябва да останете силни и да имате мнозинство над другото племе. Но аз смятам, че от тази групичка спокойно можех с трима от шестимата, включително аз ставаме четирима, да направим една много здрава, силна коалиция. Това, което не ми направи добро впечатление, за мен е последният участник, 40 и няколко годишния мъж, много ми напомняше на типажа на Пейо. Единствената разлика е, че той не би правил предварителни коалиции, защото той накрая се изказа много остро към Survivor, към предния сезон на Survivor, който видяхме, а именно Скрития идол, че едва ли не никой от участниците не е играл истинския Survivor, никой не е хванал риба, никой не е хванал животно, всички са лежали по плажа и са правили някакви долни стратегии, долни интриги. Просто тотално се лечеш, че той не разбира тази социална и стратегическа игра. Аз веднага можех да му кажа, човек, окей, запомни това, това е една игра и това е социална игра, ти не си сам, това не е олимпиада, в която ти играеш сам, това е отбор, отбор. И ти трябва да мислиш за доброто на отбора и трябва да се социализираш, защото ако не се социализираш в едно общество, ти си загинал, дори в нашето общество. Ако ти не си социален, ти не си за никъде, ти ставаш аутсайдер, никой не те желае, нямаш успех. Много е важно социализирането и социалната игра, така че според мене той, ако го вкарат в играта, ще още от ден и нощ ще направи много конфликти, но не виждам как може да спечели такъв тип игра като Survivor. Въпреки че той, между другото, беше наистина спортист, тренирал е бойни спортове, беше си с много добро телосложение, много добре подготвен физически. Между другото, всички от тях бяха добре подготвени физически. Смятам, че бяха тренирали спортове, дори 19 годишно момче беше тренирало плуване, водна топка и такива неща. Смятам, че всички щяха да се справят много, много добре физически. Може би аз бях най-слабия физически от всички, но аз честно казвам, бях съвсем честен, признах, че не акцентирам само върху физиката, но мога да компенсирам с желание за игра. Плюс това ние всички знаем игрите в Survivor, че не се изисква да дигаш 100 кг от лежанка, за да си успешен. По-скоро трябва да си комплексен, трябва да имаш баланс, трябва да имаш издържливост и така нататък. Нещо, което ми е интересно, между другото, да видя как бих се справил, но разбира се, подготовката ми не е чак толкова добра и затова така съм бях леко скептичен. Мен ми хареса точно тази интерактивна част и аз съжалявам, че беше само един час кастинга, защото аз имах много-много какво да кажа. Аз през цялото време, докато останалите говориха, абсолютно наблюдавах всеки един от тях, запомнях им имената, гледах кой какво отговаря и запомнях евентуално да използвам неща от нещата, които те са казали за тях или против тях. Примерно да кажа защо бих бил коалиция с тях или защо бих искал да ги изгоня. Което е много важно и смятам, че журито слуша точно за такива неща, кой колко слуша и колко
наистина е вътре в, в разговора и в социалната игра. И пак ви призовавам, ако сте се явили на кастинг, ще ми е много интересно да ми разкажете вашата история, какво са ви питали, как е минало, смятате ли, че сте се представили добре. Лично аз за себе си смятам, че се представих на едно добро ниво. Всеки един от нашата групичка направи грешки, защото аз като цяло знам и усещам какво искат те да чуят от продукцията, от нас. Искат да чуят интересна, смела игра, до някъде хъс за победа и може би малко конфликтност. Затова аз веднага бях готов да нападна така 40 и няколко годишния мъж с правилните доводи, с нещата, които той каза, и смятам, че това ще да направи още по-интересна така моята визитка, но в крайна сметка не ме питаха, но все пак смятам, че беше окей, като за първи път исках да отида, да си кажа нещата, както аз смятам, да покажа защо за мен Survivor е най-великата игра и как аз бих играл. Оттам нататък вече избора си е тяхен. Наистина ще е много интересно да видим този сезон какво ще стане. Ще се опитам да го анализирам, дано да може да се анализира този сезон и естествено да си коментираме заедно. Благодаря ви много, а между другото, ако имате някакви въпроси относно журито, някакви други неща, които искате да знаете, може да пишете в коментарите отдолу. Знаете, че чета абсолютно всеки един коментар и отговарям на 80% от тях. Така че ще ми е интересно да чуя вашето мнение, вашето преживяване и евентуално ако имате въпроси в коментарите отдолу на това видео. Благодаря ви, че отново бяхте с мен. OutKastBG, останете с многото следващи неща, които предстоят в канала. Абонирайте се, харесайте, коментирайте, каквото искате, разбира се. И ако искате да подкрепите канала, ако искате да развиваме заедно канала, най-добрият начин е с бутона Супер Благодарности или Супер Тенкс, с който може да дарите колкото искате пари за каузата OutKastBG. Благодаря ви супер много за това, че подкрепите мен и канала. Останете с мен. До нови срещи!